Бога. Нека в оставащите секунди да се вглъбиме в себе си и да търсим Божието ръководство, Неговата мъдрост, Неговият мир, Неговото вдъхновение за времето, което сме тук, Той да ни говори, Той да ни учи, да ни помогне да му се поклоним в дух и истина, да ни дава дух на молитва, копнеж да видиме възстановяването на хора, които са приковани на ребло, да ни даде прозрение за начини, по които можем да помогнем на хора в нужда, хора, които търсят пътят, истината и живота. Нека да се изправим. Ще те славословя, Господи, с цялото си сърце. Ще разказвам всичките Твои чудесни дела. Ще се веселя и ще се радвам в Тебе. Ще възпявам името Ти Всевишни. Ще уповавам на Твоята милост. Сърцето ми ще се радва в спасението Ти. Ще пея на Господа, защото се е показал щедър към мене. Винаги поставям Господа пред себе си, понеже Той е отясно ми, аз няма да се поклатя. Господ е с мен, няма да се убия. Какво може да ми стори човек? Сила моя и песен моя е Господ и Той е мое спасение. Всеки ден ще те прославям и ще хваля Твоето име от века и до века. Амин. Господи, чудесно е, че имаме тези молитви от книгата Псалми. Чудесно е, че можем да ги вземем за себе си и да ги върнем обратно към Тебе с очакването. Ти да се намесиш, Ти да ни благословиш, Ти да се докоснеш до нас. Нека да имаме тези опитности, които имаше псалмопевеца. Нека да имаме тази любов към Тебе, която Той имаше. Нека да имаме това сърце, което Той имаше. Да бъдем хора, мъже и жени, по Твоето сърце. Молим Те, благослови това събрание, както и останалите служения в тази наша родина, за която купнеем да бъде съживена и благословена. И нека църквите да дадат своя принос за утвърждаване на Твоето царство между нашия народ. Бъди издигнат и благословен. Амин. Нека да имаме известно време за паление, в което време ще изпееме. Господи, Ти отвори в мен, влез портите с благодарност и Господ царува. Нека пееме с благодарност и вдъхновение. Да изразим емоцията, чувството, което са авторите на тези песни са вложили в тях. Зарад
Господ царува, обаче
нашето ответно четиво, което се намира в Исаия 53 глава, къде се стига. Ще бъде изписан на екрана, ако някой иска да следи от знаките, 26-то време. Кой е повярвал в известието ми и на кого се е открила мишницата Господня? Защото израсна пред Него като отрасъл и като корен от суха земя, нямаше благообразие, нито приличие, за да гледаме, нито красота, за да желаем. Той бе презряван и отхвърлен от хората, човек на скърби и навикнал на печала. И както човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо го не счетоха. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и изразен. Но той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония, върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заболихме, както се, болихме се всеки в своя път и Господ възложи на него през самото за всички ни. Той бе обмедяван, но смири себе си и не отвори устата си, както агне, водено на клане, и както овца, която не издава глас през стригачите си. Така той не отвори устата си. Чрез обвинителен съд беше даден, а кой от неговия род разсъждаваше, че беше изтръгнат от земята живи, поради престъплението на моя народ, върху когото трябваше да падне от удара. И определиха гроба му между злодеите, но след смъртта му при богатия, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, когато направи душата му принос за грях, ще види потомството, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. В тези думи на пророк Исаия, които са валидни за нас, виждаме как великият пастир на овцете отиде на кръста. Той се идентифицира с овцете, с нас. Защото ние се убиваме като овце от пътя, но Господ възложи него пование беззаконието на всички. И той, като агне водено на клане, и като овца, която пред стерегачите си ни дава глас, така той не отвори устата си. Той е от двете страни на този процес, но днес е великият пастир на овцете. И ни е дал да си получаваме неговото слово. Преди малко някои от вас за първ път бяха някои от песните, но те бяха толкова лесни за запяване. Бог е добър. Господ е добър. Господ царува. Следващата песен, която нашето поколение ще ни води, е Бог предига славите. Колко е важно тези, за които се молим и са изключително слаби, да бъдат предигнати от лекарят на лекарите. Нека да те. Сам же и на сечке.
сте чули Божието Слово, което се намира за нас в 23-я псалом, специално част от 3-ти и 4-ти стихове, къде се справим. Един псалом, който го знаем на изуст, но и все пак, разглеждайки последователно по-подробно, днес е ред да прочетем този текст. Водиме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка го водя, няма да се отплашвам зло, защото ти си с мен. Твоя чеза и твоята тояга, те ме утешават. Амин. Господи, благодарим ти за думите от Твоето Слово, за утехата, която идва, когато позволим Твоя Дух да завладее сърцата ми. Когато видим пътят на спасение, когато видим пътят истината и живота, Господ Исус Христос, който е преминал през най-мрачната долина, смъртната сянка, за нас, за нашите грехове, за нашето оправдание и спасение. Ние сме привлечени. Ние сме привлечени от Твоят кръст, Господи. От Твоята любов, която е неизразима, която превъзхожда всяко наше усилие да изразим любов или да Ти възлюбим. Но искаме, желаем, помогни ни в този час, когато мислим върху думите Твоето Слово, когато мислим за своя живот, за своите прегрешения, когато търсим милост, когато получаваме прошка, защото Твоето Слово ни казва, ако изповядаме греховете си, ти си верен и праведен да ни простиш греховете, ние получаваме този мир, тази утеха, която никой не може да ни даде. И затова сме тук пред Тебе, в Твоето присъствие. И затова сме паднали пред Тебе и търсим Твоето благословение. Молим Те, Господи, да бъдеш този, който превдигаш слабите, които са в умовете ни. Сестра Роса, нейните терапии. Молим Те за брат Тошко, за неговите възстановявания, които ще бъдат продължителни. Но знаем, че Ти работиш в този процес с всеки един, който преминава при тези трудности. Изключително много Те молим за Добринка, която е в такава долина в момента и е в безпомощно състояние. Господи, молим Те да се намесиш. Молим Те да имаш милост върху нея, върху семейството Й. Молим Те, Господи, да благословиш църквата си, която да знае как да помага, да знае как да благославя, да утешава, да наставлява в пътят истината, във всякакви житейски борби. Молим Те да благославя всяко едно сношение, което да се реализира в по-голяма степен през новия период, който започва. Да благословиш освежаването на душите ни през тези ваканционни дни. Молим Те за Твоето ръководство върху младежите, младежкото събиране, което е във Велинград, младежите, които са по различни лагери, да изпитат дълбочината на тази връзка, която да бъде неразривна до края на живота им, да вземат решение да посветят себе си, да Ти служат, да услови техните взаимоотношения, да знаят как да избират приятелства и трайни връзки. Изграждай и благослови. Молим Те за възрастните хора, молим Те за всички, за този народ, за тази държава, за тази страна. Искаме този народ да се умножава в знание и познаване на Тебе, в напредък, не само социално-економически, но духовен. Молим Те, благослови ни. И всички заедно казваме молитвата, която си ни научил. Отче наш, който си на
продължаваме разглеждане на благословението от 23-я псалом. Какво голямо богатство е за нас той? Тези от вас, които бяха, преди си спомнят, че от първи стих разгледахме характера, качествата и делата на Господ Исус като наш личен пастир. Видяхме го като този, който снабдява всичките ни нужди. После от втори стих видяхме как точно задоволява нашите нужди и казахме, че ние като овцете имаме нужда, като тях да бъдем освободени от страх, от напрежение, от болести и от глад. Колко е важно да бъдем напълно успокоени и освежени в един тревожен, в един несигурен свят. Днес трябва да разрешим едно противоречие, което се явява в втората част на тези стих и четвъртият. Защо, като ме води Господ през прави пътеки или пътеки на правда, или те са такива, защо допуска да преминавам през долината на мрачната сянка? Как мога да бъда утешен при такива тежки изпитания? Това са винаги актуални въпроси, за които сме говорили и непрекъснато ще говорим или ще разясняваме на хора, които ни питат. И ако са винаги актуални, тогава да ги започваме. Първо място, водиме през прави пътеки заради името си. Овцете се прочути със своите навици. Ако и оставите сами на себе си, те си вървят по един и същи оттъпкан път. Правят си пътечки от едни и същи следи, пасат на едни и същи места, докато мястото се превърне в пустиня. Защото изтръгват тревата из корените, когато останат на едно и също място, мястото така се наторява обилно, че се изпълва с паразити и става източник на болести. Много от най-добрите пасища са били така съсипвани заради лошо управление и лекомислено отношение на овчара. Това е проблем в страни с традиции в овцевътството, като Австралия, Нова Зеландия, Испания, Гърция, Северна Африка. Някой ще каже, защо ги казваш България? Ами, може би е валидно в някои места, но нямаме този голям проблем, защото нямаме много овце вече. Има едно неразбиране, че овцете си ходят където си искат. Това не е така. Те, напротив, вървят по оттъпкани пътища, а това не е най-доброто за тях. Точно за това те имат нужда от внимателно ръководство. И без съмнение Давид като овчар е научил това от първа ръка. Той е знаел колко е важно доброто водене на овцете, планирането къде да ги заведе, изобщо менажирането на целия процес. Не само заради здравето на овцете, не само заради състоянието на почвата, на земята, но също и за добрата репутация на овчара. Най-доброто решение на този проблем е това овчара да кара овцете да се придвижат, да се движат. Те не трябва да бъдат оставени дълго време на едно и също пасище. Трябва периодично да бъдат придвижвани на различни места. Както казах, ще бъде добре както за здравето на овцете, така за против ерозията на почвата. С една дума, той трябва да има планиран план за действие, трябва да има ротация на различни пасища. Това вероятно има предвид, когато казва, че Господ ни води по пътеки на правда, да стигнем на други по-добри пасища. Именно в този план за действие лежи тайната на едно здраво и стадо и добре поддържане на земя. Ще бъдете удивени какви паралели се откриват в човешки аспект на този процес. Не случайно Бог ни нарича овце, защото моделите на нашето поведение и навици са подобни на тези на овцете и това е притеснително. Най-напред Божието Слово ни посочва, че повечето от нас са коръвоградни и упорити. Ние предпочитаме да следваме нашите си прищявки и своите пътища. Исаия
четахме заедно отредно, казва 53-та глава, всички, без изключение, се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път. И това си го вършим постоянно, дори за собствена вреда. Ужасно е да си помислим колко лесно се самозаблуждаваме и по този начин се самоунищожаваме. Точно както овцете вървят сляко и глупово по старите си пътеки, така и ние имаме същите навици. Отбихме се всеки своя път. Означава просто си вършим каквото искаме, каквото на нас ни харесва. Свободни да изпълняваме всички свои желания и идеи. И в контраст, Христос, добрият пастир, идва и нежно ни казва: аз съм пътят и истината и животът. Не е вашият път, а моят път е истинският, е правият, е праведният. Аз дойдох да имат живот и да го имат изобилно. Повечето хора имат проблема на това, че не искат да дойдат на него и не искат да вървят по неговият път, да го следват. Това изглежда против естеството на човека. Предпочитаме да си ходим по своя си път. Тъпканият, макар и пагубен път. Упоритата, горда и самодоволна овца продължава по старите си пътеки и какво следва? Така овца завършва мършава върху напълно изтощена земя. Светът, в който живеем, е пълен точно с такива хора. Разделени семейства, съкрушени сърца, съсипани съдби, раздвоени самоличности, мъже и жени, които ходят по своите си пътища. Обществото ни е болно, а се опитва да оцелее в една изтощена земя. И след това обръкване Христос идва и казва: ако някой иска да ме следва, да дойде след мене, нека се отрече от себе си, по своя си път, да вдигне кръста си, така да ме следва. Това е невъзможна стъпка за много хора. Дори някои християници мислят, че изпълняват това условие, защото ние не искаме да бъдем водени, имаме си много хубави песни за отричането, за следването на Христос. Съгласяваме се умствено, но дали наистина се предаваме? Исус никога не каза каква е точната цена на следването на Неговия път. Само даде ясно да се разбере, че трябва да живеем живот на отричане на себе си. Това не е живот, който е естествен от нас, това идва отгоре. Той се дава отгоре. Има някои изисквания, които трябва да се изпълнят, за да стъпим на Божия път, а не на старите си пагубни пътеки. Вместо да обичам най-много себе си, аз трябва да възлюбя Господа и ближните повече от себе си. Защото любовта в библейски смисъл не е сантиментална емоция, а е обмислено действие на моята воля. Означава, че аз съм готов да се откажа от себе си, да отдам от себе си за сметка на другия. Това направи Бог в Христос. Даде себе си. Да възлюбим не себе си, а Господа на първо място и след това ближния. След това, друго изискване. Вместо да настоявам на своите си права, аз трябва да бъда готов да ги отстъпя за благото на другите. Вместо да бъда бос, началник на другите, трябва да бъда готов да бъда слуга. И ако използвам терминологията на овцете, вместо да бъда роган на овен, аз трябва да бъда готов да бъда опашка. Вместо да намирам грешки в живота и винаги да питам защо, аз трябва да бъда готов да приема всяко обстоятелство в живота ми с благодарност. Вместо да избирам своя собствен път, аз трябва да бъда готов да избирам Христовия път. Да върша това, което Той иска от мен, това е покорството, което се очаква от всеки един от нас. И нека да знаете, тук не става дума за съвършено прави, безупречно асфалтирани Божии пътища, в смисъл на лесни на предвижване, без завой. Не. Става въпрос за праведни пътища на правда, пътища, които водят в една вярна посока. Бог иска да се движим по тях, да ходим с Него по Неговите пътища, защото Той знае кое е най-доброто за нас.
Прекалено тесни са такива пътища понякога, но той знае, че това е спасително. Не само за нас, за околните, и това допринася за негова слава. Второ място идва този контраст, който ми води в пътеки на правда. Да, казва, да, удивително. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. То вече има промяна в обращението, за разлика от първите три стиха и последния, когато в този 23-ти псалом овцата се хвали със своя пастир, хвали се с неговата безупречна грижа и внимание. Тук в четвърти стих и продължава в пети, тя се хвали, тя се обръща директно към своя Господ. Добрият пастир вече не е той, а ти. Защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тоя. Това е молитва, това е обращение, това е интимност в отношенията. Винаги ще се питаме този главен въпрос. Защо Бог ни превежда през долини на мрачната сянка? Нали го обещал да ни води по пътеки на правда? Ами такива долини и част от тази правда ли са или не са? Защо страдаме в такива изпитания? На първо място пътят към висините минава през тях. В повечето географски места по света има ясно разпределение на сезони, лято и зима, което оказва влияние на начина, по който се хранят овцете. Добрият стопанин през лятото трябва да обхожда с овцете далечни места за по-добра паша. Често разстоянията са големи, овцете вървят бавно, като по пътя си похапват по-малко. И в късно лято трябва да се придвижат на по-високи места, където тревата е по-зелена, по-напоявана. Когато есента премине, настъпва зимата и тогава овцете трябва да се преберат в кошарите си. Някак си от тази гледна точка виждаме структурата на целия псалом, защото казва, приготвя си пред мене трапеза. Овцата вече е в кошарата. Храната е сложена там. Няма нужда да ходи насам натам. Но тук, сега, овцата трябва да се движи. И за да стигне до по-добри пасища, тя трябва да премине през определени долини. Давид знаеше това отличен опит. Когато Самуил беше изпратен от Бога, за да го помаже за цар на Израел, той не беше с братята си, с семейството си в дома. Къде беше? Беше при овцете. Той беше някъде далече. Беше завел овцете на високо. На далечни места. Тогава пратиха да го доведат, за да го помажат за царя. Той винаги е бил с овцете. Той знаеше отличен опит. Той трябваше да облезе местностите и не водеше овцете при места, където сега не ги е, не е ходил лично. Като християни ние често говорим за небето, за реалното присъствие на Господа, за онези висини, за които поднеем, за състояние на блаженство. Но преди да се изкачим на тези места, трябва да преминем през някои долини в нашия живот. Така е с овцете, така е с християнския ни живот. Всяка една планина, добра паша за нас, има своите долини. Там има някои страшни пропасти, има някои камъни, има дупки и в повечето случаи пътеката към върха преминава през подобни долини. И всеки овчар знае това. Да, и в долината на мрачната или смъртната сянка, ако ходя, казва Давид, няма да се оплаша. Той ни казва, аз ще умра в тази долина или там ще се спра, и ще се върна обратно, защото е много страшно. Той казва, ако ходя, ако допуснеш Господи да ходя, ако преминавам през тази долина, аз не оставам там, аз преминавам. Този стих се използва традиционно като ключова дума и ключов стих за отеха на тези, които преминават през долината на смъртта. Но дори в този случай за Божието дете,
откъде смъртта не е край, а врата към един по-виш и по-възвисен живот в Христос. Да, смъртта е мрачна долина, която отваря за нас вечността с Бога. Но Словото ни казва, че не е нещо, което да се страхуваме, но една опитност, през която преминаваме към един по-съвършен живот. И добрият пастир знае това. И по тази причина той казва, аз съм с вас, винаги. Аз съм с вас, дори и в долината на мрачната сянка. Нашето семейство познава това отличен опит наскоро, когато моята мила дъщеря премина през тази долина. И през последните месеци заедно, следейки с тревога как тялото ѝ се стопява, ние преминавахме заедно с нея с тъга. И в края на миналия месец, точно преди месец, бяхме заедно в къщи в неделния ден и четохме този псалом и го обсъждахме заедно. И тя изрази своята готовност и увереност, че Исус е с нея по този път и приема неговата воля. И тя знаеше, че отива на едно по-прекрасно място. Колко хора легкомислено изричат това. Но тя беше уверена и се отиде с тази непоколебима вяра. А за нас, които оставаме на земята, все още има живот, който да живеем. Все още има предизвикателства, борби, както и свидетелство, че вървим този живот заедно с Христос. Има още долини да пребродим. Има долини на разочарование, на изпитание, на обезсърчение, на трудни въпроси за разрешаване. Но това е част от пътя към Него, част от ходенето ни с Бога. Той не е престанал да контролира всичко в този живот. Знаеки това, всеки от нас трябва да изгради тези правилни взаимоотношения, да приемем всяка несполука в нашия живот, знаеки, че Бог е с нас във всяка една беда. Има и втора причина, защо овцете са водени на високопланински пасища през долини. Не само защото наклонът е по-подходящ за това преминаване в висините. Причината е, че там в долината се намира прясна вода по продължение на пътеката. Може да е малка рекичка, може да е поточе, място, където водата се разлива, може да е някакъв извор. Особено през горещите летни дни, стадата изпитват силна жажда. Колко е добро това място да бъдат освежени. Като християни, рано или късно ние откриваме, че именно в долината на живота намираме освежаване от Бога. Когато сме в най-дълбоките трудности и изпитания, точно тогава Бог ни поднася най-свежата храна, най-здравата храна. И тогава имаме едно възстановяване на сърцето, което възстановяване не е режисирано от нас, защото ние няма да си го изберем сами това изпитание, но то идва от Бога. Странно е за плътта, но е полезно за душата. И тези, които са преминали през, или преминават в момента през тези трудности, могат да помогнат с отеха на други, да насърчат други, които в момента се борят и не приемат това състояние. Третата причина е защо добрият пастир избира да води овцете през долината е, че там обикновено има богата храна за тях по пътя. Стадата вървят бавно. Агнетата, които са се родили на склона, никога не са се движили по този път. Майките трябва да спират, за да кърмят малките, затова им трябва по-богата храна. Нашият Господ знае, че имаме нужда от богата духовна храна през долините. Именно когато много от вас преминават през такива долини, имат нужда да се включат в библейска или в молитвена група. През другото време някак си така сме задоволени и пренебрегваме. Но когато сме в изпитание, търсим Божията помощ, търсим да се включим, търсим повече да разберем какво иска Той да ни каже. Именно библейските групи са това място. Как да намерим сила и издръжливост, въпреки непрекъснатите заплахи около нас? Псалмопевецът ни казва, Той е с мене през тази долина. Каква увереност е това за всеки един от нас?
В света имате скръп, казва Исус, но дерзайте, аз победих света. Въпросът не е дали преминаваме през една или през две долини. Не е дали, въпросът дали тези долини са мрачни, дали са облачни, дали са мъгливи. Въпросът е как преминаваме през тях. Как се справям с бедствията, които ми сполетяват. Ако имам Христос в сърцето, аз мога да ги посрещна спокойно. С Неговия дух Той ще ме води безстрашно. И накрая, Твоят жезъл и Твоята тояга те ми утешават в тези думи. Когато един овчар тръгне с овцете на паша, обикновено той носи минимум екипировка със себе си. Дори днес механизираният транспорт за придвижване на овчарите не е желателен, просто не върши работа. Има такива пресечени терени, че не е възможно. Затова овчарят обикновено носи една турбичка с малко сандвичи или бутичка, някакво мазило за лекарство за наранени овце по пътя и дълга тояга в ръката си. В Близкия изток, свидетелствата сочат точно това, овчарите са носили жезъл и пръчка. Тези са били общоприетите и универсални екипировки за обикновени овчари. Когато едно овчарче, един млад овчар, му бъде поверен да се грижи за овцете, той е бил наставляван първо да вземе, сам да си избере подходяща фиданка. Млада пръчка, здрава, да я отреже, да бъде подходяща височина, да я нашари така, че да придобие негови символи, които той харесва. Знаете как става с нощче. Правили са го това много пъти като деца. После трябва да се научи да тренира, как да е мята, как да е хвърля, да пази овцете от неприятели и така нататък. Това е било неговото оръжие. Жезълът е било нещо подобно. Жезълът е символ на власт на собственика на стадото или на овчара. Той трябва да носи не само пръчка, но и жезъл. Това е дясната ръка на овчара. Той е символ на сила, на мощ, на авторитет при всякакви ситуации. Гарантира защита. В известен смисъл за една овца, жезълът в ръката на овчаря е утеха, тъй като той гарантира нейната защита. Спомнете си какво стана с Моисей. Когато той трябваше да бъде овчар един голям период в живота си, той имаше жезъл. Това беше неговата част от неговата екипировка. И когато отиде на планината Синай и Бог му говори, той държеше този жезъл в ръката си, с който пасеше овцете. Със същия жезъл той беше изпратен при фараона. И всички чудеса бяха извършени с участието на този овчарски жезъл, за да убеди фараона в силата на Якова. Защото този жезъл представяше не само Моисей, но и Божията власт, Божията сила, символ на Божията сила. Божият жезъл символизира изговореното слово на Бога към човека. Той внушава авторитет и божественост. Все едно, че се изрича така, казва Господ. Всъщност, свещените писания, Библията е неговият жезъл. Те са продължение на неговото изговорено слово, на неговият ум, неговата воля, намерение за смърт на човека. Сред всички течения философски, сред всички религиозни учения, Божието слово стои като най-авторитетният жезъл. Един инструмент за ръководство на всеки един от нас. Това има предвид Давид, като казва, че неговият жезъл ме утешава. Има друго измерение на това, че той дисциплинира някой овце чрез този жезъл. Писанието ни казва, че или по-скоро това е една така сентенция. Книгата ще те пази от греха или грехът ще те пази от книгата. Словото често ни изненадва със своята коригираща сила,
когато се отклоняваме настрани. По този начин ние стоим в пътя на Христос, който е път на правда. Третата интересна употреба на жезъла в писанието е за изпитване на овцете. Преброяване и изпитване на овцете. В терминологията на Стария Завет е използвана фразата под жезъла. В книгата на пророк Езекиил, в 20 глава, 37 стих се казва, Бог казва за Израел, ще ви прекарам под жезъла и ще ви заведа във връзките на Завета. Това означава не само неговия контрол, но и внимателно изпитване, неговото изпитване. Овца, която е преминала под жезъла, е тази, която е преброена и обгрижена, за да се види, че всичко в нея е наред. Поради дългата вълна, която овцете, ако не са стригани наскоро, притежава, не е лесно да се забележи дали дадена овца няма болести или паразити. Затова с жезъла овчара проверява, минава през вълната, стига до кожата. Това преброяване, преглеждане, изпитване става обикновено при вратата на кожата, която извежда една по една. Една внимателна проверка лично от пастира. В 139-ти псалом се казва, псалмопевец се казва, изпитай ме Боже и познай сърцето ми. Опитай ме и разбери мислите ми и виж дали в мен има оскърбителен път и води ме по вечния път. Това той го прави с неговия жезъл. Ако позволим това, Бог ще ни изпита, ще издърпа вълната дали има ли паразити или болести. Това е процес, от който всеки един от нас се нуждае. Миналият път споменах, че вълната на овцете е символ на себичния живот, на гордостта, която е естествена за нас. Нещо, с което ние се хвалим. И Бог за това трябва да погледне по-дълбоко, под повърхността, да изследва нашите вътрешни желания и стремежи. Овчарският жезъл е инструмент също за защита, както на стадото, така и на овчара. Може да има нападение от вълци, от скитащи кучета или друго диво животно. Давид казва на Саул, преди да се бие с Голиат, че той лично е защитавал стадото и побеждавал и мечка, и вълк, и лъв, както знаете. И мечка, и лъв. И побеждавал. Веднъж в едно предаване за животните в Африка наблюдавах изумен как едно козарче с една дълга пръчка уби змия, която щеше да нарани коза стадото. Това е словото, което Христос, добрият пастир, използва, за да предпази себе си от древната змия, която ги изпитваше в пустинята преди началото на неговото служение. Това е същото слово, с което ние можем да се предпазим отново и отново от древната змия на Сатана, която идва при нас. Това върши работа и днес, независимо на какъв етап от духовния път се намираме. Няма друг заместител, освен Божието слово, за справяне с всичко в този свят. Нека да кажем накрая нещо за тоягата. Тоягата е дълга пръчка, която е изкривена накрая и ние наричаме гега. Тя е символ на Святия Дух. Както жезълът е символизира Божието слово, авторитета на Божието слово, така тоягата символично представя Божия Дух. И те двете се допълват в нашия живот. Христос ни говори от Словото, и се отнася лично с всеки от нас внимателно, коригиран и нежно чрез духа си. Има случаи в грижата за стадото, когато тази гега играе изключително важна роля. С нея овчарят може да дръпне някои овце, които се бият помежду си, или да привдигне малко агънце, което е паднало в момента. Тоягата се използва да води овцете по пътеката, която се трябва да следва. Христос казва за Святия Дух, когато дойде онзи Духът на истината, той ще ви упътва на всяка истина. Това е същия Дух, който взема истините от Божието Слово и ги прави
ясни чрез прозрение в най-важния момент от нашия живот. Християнският живот не е просто препоръки от определени доктрини, не са вярвания в някои факти, които за нас може да са безспорни. Християнският живот е едно живот ежедневно ръководство от Святия Дух върху всеки от нас лично. И като отцепне, ние често попадаме в трудни ситуации, когато се чудим как да достъпим. Само дългата тояга на добрият пастир може да ни посочи пътя напред, може да ни води. Неговото слово, неговият жезъл, неговата тояга, Святия Дух, да ни направляват по пътеките на правда. Господ да ни благослови. Господи, молим се, наистина да ни превеждаш по Твоят път. Да ни дисциплинираш, да ни пазиш, да ни изпитваш. Но застои ми в Твоят път. Да, да, да. Дори и да дойдат тези мрачни долини. Ние не искаме да останем там. Искаме да преминем. Искам да ни водиш към ни заредни пасваща към Твоят връх, към Твоето спасение, към Твоят живот. Благослови ни. Не някога, сега. Молим това в Твоето име. Нека да отгадне коя е тази песен и как започва тази песен, която чухте. Не само да. А! Ще има подарък за това окато. Добре. Една от непознатите песни е много съдържателна. Нека да кажем няколко думи за богослуженията. Тази вечер от 18 часа е второто богослужение на това място. Ние продължаваме да разглеждаме символите на Святия Дух, специално за плодът на Святия Дух ще говорим. Вестник Зорница може да намерите. Може да посетите библиотеката, която е тук. Днес тя работи, за разлика от миналата неделя. И имаше един призив, тези от вас, които бяха в серии книги и не са ги върнали на скоро прочели, всеки не са ги върнали, нека да направят това. От днес, следващата неделя, това е важно. По отношение на книжарницата, може да, след малко, може да закупите току-що отпечатаната нова книга на нашата сестра Бистра, доцент Бистра Николова. Устройство и управление на Българската православна църква от 9 до 14 век, от покръстването до падането по турското робство. Има, разбира се, и други нови заглавия. Твоите пари струват.
една книга, която говори добре за това как да управляваме финансите си и един много важен въпрос. И също един нов роман на Данил Налбански «На земя и на небе». Настоятелството утре, понеделник, от 19 също има своето заседание, където съобщение на членовете на настоятелството, които отсъстват за това важно заседание. Репетицията на хора започва вече в този четвъртък, 24 август от 18.45 ще бъде първата репетиция. Имаме нови задачи пред хора за музикалната служение. В извън църквата, това е годината на реформацията, имаме много нови неща да учим и да изпяваме. Говорейки за библиотеката, нашата библиотекарка, скъпа Виолета Тъченова, има една годишнина и искаме да я поздравим. Тя така неочаквано, може би, да реагира в момента, но ще изправяме тук да дойде все пак, заповядай. Защото ако беше резисирано, нямаше да дойдеш. Така се изненадва, надявам се, приятно. Благодарим на Бога за Твоята отзивчивост и отдаденост в това служение. Желаваме Божията благодат да бъде върху теб и Неговия дух да те води с мъдрост и истина. Един цитат от Исаия 54 глава. Защото ако и да изчезнат планините и да се поместят хълмовете, пак моята благост няма да се отегли от тебе и заветът ми на мир няма да се помести, казва Господ, който ти показва милост. С много любов от църквата. Ще ви кажа, още на следващия ден той почна да се храни.
И искам да благодаря на Бога за това нещо, че просто спаси детето ми. И в тази църква също съм малко една неделя. Сина ми се казва Радослав и благодаря ти Боже, че наистина възлико. Само това да допълня, че тук се молиха и други брата, тук също се молиха от други църкви. И това казваме за насърчение, че Бог наистина е жив и помага за неща, които нормално медицината казва, че трябва много големи терапии, много продължителни лечения, Бог прави нещата понякога така. И това оказваме да се насърчите, да вярвате. Слава на Господ! Очакваме да видим Радослав тук. Това е най-важното, да се молим, защото да. Искаме да го привлечем към нас, защото той някъде по средата върви сега. Добре, благодарим. Виждам, че брат Искрен нищо друго не размахва запасително, значи изчерпали съобщенията и преминаваме към радостното отдаване на благодарност чрез даренията, които сме приготвили с пеенето на следващата песен. Исус е Господ, Цар велик и Моят е пастир нежен. Аз чувам Неговия вик, сърдечен и загрижен. Песен 484. Да бъде това, което пяхме, това, което Господ.
наскоро ми каза, нека да помним и следващата неделя, когато ще имаме възходна трапеза да подготвим сърцата си. Господи, благодарим и ти за даренията, които ни даде, да споделиме с църквата за твоето дело и да бъдат използвани за всички служения по един добър начин, за да бъдеш ти издигнат. И сега благодата нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъдат и прибъдат с всички нас, с домовете ни, децата ни, църквата на това място, в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.